Здравейте отново от Филип Филипов и добре дошли в следващия видеоурок, където ще видим нашата дневна работа, която трябва да вършим в MyAdvertising Page всеки ден. За целта се логваме в нашия акаунт в MyAdvertising Page, избираме един от сърверите, в този случай може да е Europe 1, 2 или 3. Поставяме юзернейм, парола. Потвърждаваме, че не сме робот. Избираме витрини на магазини. Потвърждаваме. И така, сега се намираме в нашия виртуален офис в MyAdvertising Page. За да се активираме и да почнем да печелим дял от печалбата на компанията, трябва да кликнем нашите 10 обяви всеки ден. Къде трябва да отидем? Трябва да отидем на Traffic Exchange. Това е втория бутон от ляво надясно след дашборд. Кликваме там. Отваря ни се тази страница, където виждаме 9 линка на реклами. Всъщност те не са 9, а са 1000, но тук се показват 9, които се въртят постоянно и се сменят. Тук горе ще ни покаже рекламите, които сме гледали за днес. Отиваме на първата, който е да е от тези линкове. Трябва да потвърдим и тук, че не сме робот. Кликваме, слагаме отметка. Избираме изображение с океани и водни басейни, потвърждаваме. Отиваме на View Advert. И се появява рекламата, върху която сме кликнали. Изчакваме да се появи таймер. Ето тук е. Таймерът започва или от 30, или от 20, или от 10 секунди, според това как рекламодателя е настроил кампанията си. И изчакваме да стигне до 0. Тази ежедневна работа изисква не повече от 10 минути. Наистина е нищо в сравнение с това, което бихме могли да печелим от тази компания. След като изтече времето, отиваме на бутона, който се появява тук горе вдясно, More Ads. Кликваме на него и системата ни връща към предната страница, където са линковете за реклама. Тук виждате, че вече имаме една изгледана реклама за днес. Отиваме на още един линк, ще направя още една проба с още една реклама. Появява се отново страницата, където трябва да потвърдим, че не сме робот. Витрина на магазини. Отиваме на View Advert. Отново се появява рекламата на някой от рекламодателите в този сайт. Изчакваме. И тук таймерето вижда, че тази реклама е с продължителност 10 секунди. Изчакваме да зареди и да стане на 0. Отново се появява горе вдясно бутонът More Ads. Кликваме на него. И отново сме на страницата с линкове за реклама. Тук вече сме на 2 реклами за днес. Връщам се обратно към дашборда, за да ви покажа къде трябва да се отчитат тези реклами, които сме гледали и които гледаме всеки ден. Ето, както виждате, тук е написано Surf Clicks Today 2, значи, че сме кликнали на 2 реклами. Както видяхте, този процес, тази работа е наистина много лесна и проста. В сравнение с това, което можем да спечелим от тази компания, наистина работата е, бих казал, смешна. Надявам се да съм бил полезен с това видео и ще се срещнем в следващите видеоуроци. Всичко добро и успех!